Калев, доколкото знаем и разбираме, вие сте легенда в джет спортовете, морето. Какво ще ни кажете за този вид спорт? Популярен ли е в България или още не чак толкова? Вече стана доста популярен. Значи от 2008 година това се борим. И хубавото е, че вече доста общини обръщат внимание на това, помагат ни да участват в организирането, в популяризирането. Мисля, че има бъдеще този. Има бъдеще в България. Това е полезно и за туризма, предполагам. Там този спорт е на такова ниво, че те страшно много го уважават и гледам, че туризма покрай този спорт, той добре се развива, защото не може да има един плаж, да няма спорт или на него. Няма как да се развива този плаж, няма как да активира, няма как да привлече, нали, има някакво само се лежи по чатара и на шезлонга. Мисля, да има и интересни. А какво е участието на нашата държава? Подпомага ли ви с нещо тя? Ами, държавата подпомага в смисъл такъв, че когато организираме по-мащабни мероприятия, не успяваме да се преборим за някакво финансиране, което не е достатъчно, но поне е нещо, защото излишно нещо не се случва. А какво според вас трябва да се направи в тази посока? Какви са вашите предложения? Предложение, смисъл, то всичко става с финансиране. Значи основата на всичко е финансиране. Значи има ли финансиране? Нали, ние като цяло и федерацията имаме желание да организираме, искаме да организираме нали, повече международни нали, мероприятия, където нали, малко нашата държава я държат настрани. Но се надяваме за бъдеще, ние сме членове на УИМ. Да се преборим да направим кръг от, нали, от световния шампионат, което ще е много добре за България, нали? То ще е за